чай от мента. Ето няколко ползи. Ментата има успокояващо действие. Затова го препоръчвам при висока тревожност. Успокоява също и хора с забързан пулс, понижава кръвното налягане, подобрява храносмилането, полезна е при лигавицата на дихателната система, затова силно се препоръчва при бронхити. Но ако имате астма, не пийте мента. Приемайте чай от мента, ако имате мускулни спазми. Ето и един съвет. Ако сте настинали или сте хванали вирус, направете чай от мента с лимон. Ще ви даде енергия, ще облегчи болките в гърлото, а също може да помогне и при нормализиране на телесната температура. Чай от мента не се препоръчва при бременност. Както с всяка билка, така и с ментата не бива да се прекалява. За още полезни съвети може да ме следите.